Здравейте, аз съм Елизабет Методиева, а вие гледате Code Fashion TV. И само ако знаете къде ще ви разходя днес, по червения килим и то в Свети Влас. Защото поставяме началото на Свети Влас, Филмфест 2022 година. Хайде! Издание на Свети Влас Филмфест. И за мен е изключително удоволствие да ви срещна с един човек, който има доста голяма роля в това да сме тази вечер на този фестивал. Мариан Вълев. Здравейте, здрасти Бети. Сега, дали имам голяма роля, не знам, тъй като доста хора се потрудиха и погрижиха да се осъществи тази моя мечта, моята роля. Всъщност е ролята на мечтател, както с Динко и Данчо Диневи от много години вярваме и мечтаеме, че този кинофестивал е възможен в град Свети Влас. Така че ролята ми на мечтател ми приляга. Става ясно това, което каза преди Моничко, че доста години сте го мислили този фестивал. Да, може би от около 10 години го мислиме, но накрая някакси звездите се наредиха. Появи се една прекрасна дама, Даниела Неделчева, която успя да обхване мечтите ни, да ги превърне в реалност, да организира цялото събитие, а то, повярвам ми, изобщо не е лесно за организация. Далеч сме от мисълта, че още на първата, втората и третата година ние ще постигнем някакви успехи, най-малко комерциални. На този етап за нас е важно хората да дойдат, да гледат кино, да гледат жанрово, екшен, sci-fi кино, да се забавляват, да прекарат приятно вечерта си, гледайки топ филмите за съответната година. А просто искам да направя едно уточнение, защо не очакваме нищо подобно. Фестивали като Кан, като Венеция са развивани в продължение на десетки години. Мисля, че при Кан ситуацията е продължила около 10-15 години, докато се стигне някакво ниво. Това е ежегодно събитие, не е събитие, което можеш да развиваш ежеседмично. Така че днес ние поставяме една основа, която се надяваме да съществува много-много години след нас и напред във времето. Някога някой да каже, тук имаше едни момчета, които направиха един кинофестивал. Така че това е огромно щастие. Така е, всяко начало е колкото трудно, толкова и прекрасно. Сигурни сме, че те първа ще се развива фестивал и ще бележи много големи успехи, кои обаче ще бъдат първите филми, които ще намерят своето място в програмата на Филмфест. Да, разполагаме, слава Богу, благодарение на нашата селекционна комисия, благодарение на BTV, телевизията BTV, BTV Studios, благодарение на Тони Добринска, разполагаме с топ заглавията на световните жанрови екшен и sci-fi филми от 2022 и 2021 година. Разбира се, тази нощ още тук премиерно ще излъчим Jurassic Park от 2022. Разбира се, не мога да не спомена толкова чаканото продължение на Top Gun. Може би това са 40 години го чакаме това продължение. Също така още много други различни филми. Естествено ще има и български филм, който е също жанров, макар и не екшен sci-fi, но това е Жълто Леандър с моето скромно участие. Благодарение на BTV. Така че да, филми има много, разбира се, да ще видим и Дюн, много заглавия. Няма как да не попитаме, разбира се, и кои ще бъдат хората, журито, които за първа година ще оценяват тези филми, които ще гледат. Да, нека първо кажа, че селекционната комисия е в състав от Нина Алтапармакова, от Тони Добринска, от мен самия. А колкото до журито, сме се постарали да изберем наистина много значими фигури, председател на значими фигури в българската киноиндустрия. Председател на журито е небезизвестният кинокритик Деян Статулов, Димитър Гочев,
няма нужда от представяне. Един от авторите на Под прикритие, на Стъклен дом, на Революция Z, но безкрайно много български филми и сериали. Един от хората, които повлякоха крак в модерното българско кино и го поведоха напред. Прекрасната Лилия Маравиля също няма нужда от представяне. Любимката ни сценаристка на Под прикритие на сериала Връзки, Ваня Николова. И на последно място, но не в никакъв случай последен, е нашия добър приятел професор Коста Костов, който е изключителен киноман. Аз лично съм се изумявал от неговите познания на кино, по кино, така че много ни се искаше да имаме и независим представител, човек, който обича киното, човек, който има чистия подход към киното, човека, който е перфектният зрител и познавач, да бъде част от тази професионална комисия. Благодаря. И нека всеки, който е наблизо, около Свети Влас, нека да дойде да гледа кино, да се забавлява. Цените на билетите са много, много по-ниски от нормалните. Разбира се, всичко това се дължи и на подкрепата на нашите, моите приятели, Диневи груп, Динко и Данчо Диневи. Така че можем да гледаме топ кино под небето. Така че добре дошли на всички, които биха. Изключително щастлива, че съм част от този проект, който има амбицията да се превърне в двигател на нови идеи и вдъхновяваща енергия. Предстоят ни три вълнуващи дни, които аз ще имам честа да ви представя премиерните филми и официалните ни гости. Преди да започне цялата програма, ми позволете да благодаря на организаторите на това събитие, а именно Диневи груп, партньорство с New Voyana Film Studios и с подкрепата на кметство Свети Влас. Аплодисменти за тях! Здравейте, аз съм Елизабет Методиева, вие гледате Cold Fashion TV. Намираме се в Свети Влас, където е дебютното издание на Свети Влас Film Fest. Нещата стават още по-интересни, филмите започват да вълнуват все повече нашето жури. А днес ще ви срещна именно с тях, звездното жури и разбира се хората, които помагат този фестивал да бъде факт. Гледайте! Здравейте, вече сме втори ден от Свети Влас Film Fest. Наистина нещата стават все по-интересни, а какво най-много го впечатли до тук, ще си поговорим сега с Димитър Гочев. Здравейте! Сега как да започна? Еми, прекрасно място, прекрасни хора, прекрасно жури. Трябва да благодаря между другото на Мариан, защото това за мен беше изненада цялата тази история. Имахме едно дълго приятелство, снимахме заедно един сериал и всъщност извънеделица той ме покани за жури. За мен това е много странно, защото аз май не съм бил жури още. И така, но наистина съм впечатлял. Аз не бях идвал тук доста отдавна поради работата си и всъщност съм страшно впечатлен от организация, от всичко, което виждам. Така че това, което може да се случи според мен, това хубаво нещо, което създават, дай Боже да продължи. Защото... Трябва да е нещо на България. Ами трябва, да. То сега може би ще гонат Кан, ще минат години. Нали? Аз им го пожелавам, разбира се, и така. Казахте, че за първи път сте в тази роля на жури. Интересно ли ви от тази страна? Бях един път на документални филми, но това беше преди 10-12 години.
Еми, интересно е, да. Интересно, мен ми е много интересно да слушам колегите какво говорят за филмите. Повече ми е интересно, защото моята професия е малко по-различна. Нали? Оценката ми може да бъде малко субективна, но виждаме кинокритици, виждаме хора, които сигурно доста по-аргументирано от мене могат да оценят филмите. Но ще се помъча и аз да им дам някой начален тласък, да кажа това става, това не става. Много се радвам. Да, много се радвам. Разбира се, пак се повтарям, но дай Боже тази хубава инициатива, защото място наистина е съвсем различно. Нали, все пак има София Филм Фест, който се провежда в НДК и така. Не да ги обиждам, той е много голям фестивал, но тук е друго. Пожелавам. Емоцията е друга, морето все пак е само на милиметри от нас. Да, но не стигнахме до там. Но става въпрос, че наистина е друго. Дай Боже да има много повече хора. Но това според мен се преодолее с една по-голяма програма, с една концепция, която дай Боже да се избистри и така. Това мога да кажа. Благодаря ви и успех. Все пак утре знаем, че ще разберем и кои са наградените. Еми, да, ние ще ги знаем по-рано. Според. Няма как такъв хубав фестивал да не мине без най-добрата кухня. Затова сме днес в на улицата, където нашето звездно жури ще се почерпи с храна, приготвена лично от шеф Боян Терзиев. Здравейте! Добър вечер на всички. Добре дошли в ресторанта на улицата. Значи нашата концепция е да работиме предимно с, да не кажа почти на 90%, с български, но качествени продукти от подбрани производители, нали, пак подчертавам. Нали, било по малки ферми, нали, с мандри, нали, не толкова големи, нали, като всички знаем големите марки. Нали, и по този начин ние поддържаме едно много високо качество. Но пак подчертавам, нали, с регионални продукти, български, нали, български, защото това е много важно. Нали, имаме доста авторски неща, нали, месата, особено държиме месата да са предимно само от България, пак като подчертавам качествени. Нали, специално опушват се, нали, с различни дървета и въобще в смисъл, нали, искаме да върнем вкуса от едно време, който всеки от нас помни, нали, било то за зеленчуци, нали, ето давам ви пример, в момента работиме с билско сърце. Ако тръгнете, нали, да, тук по съседните заведения, много дълбоко се съмнявам, че някой ще работи с това, но ние си го знаеме от детството, нали, ние искаме да провокираме точно това в нашите клиенти, да си припомнят вкуса от детството. Кой е най-големия хит в менюто на улицата това лято? Ами заповядайте и ще разберете. Една много приятна и прекрасна дама е до мен, Наталия, и винарско имение Драгомир. Виното, морето и киното вървят чудесно ръка за ръка. Абсолютно, даже не мога да си представя по-добра комбинация. Единствено, само когато има в ръката хубаво вино, до мен да стои един хубав мъж. И да гледаме един прекрасен филм. Ние, между другото, с Константин, моя съпруг, сме страшни фенове на киното. И обичаме много филми, обичаме много да пием хубаво вино, докато си пуснем някой хубав филм, най-вече български. И се радвам, че така успях тази вечер и с едни от любимите ми български актьори да се видя на живо, защото съм им голяма фенка. Изключително хубаво и похвално е това, че в такива трудни времена вие подкрепяте началото на един прекрасен фест, фест, който беше нужен на България. Какво е мнението ви за събитието? Ами аз наистина съм много щастлива поради факта, че това място е прекрасно за такъв род събития и е хубаво да му се даде живот не само чрез храната и виното, а и чрез културата или в частност филмовото изкуство. И смятам, че е още по-добър повод да привлече доста хора, които хем да се насладат на прекрасните плажове и гледка и да видят някои от филмите във филмовата програма. Поздравявам, нали, организаторите за инициативата, която са направили. Екипът тази вечер има възможност да пробва от вината. Аз ги виждам, ще ни обясните ли малко повече за тях? Виждаме розе, бяло вино. Да. Ние сме много малка семейна винарна. Зад нея стоим аз и съпруга ми Константин и нашия партньор Валерий.
хора, които изцяло са отдадени на виното в нашия лице и в негово. Професионалисти сме, това ни е професията. Почти вече около 30 години правим вино. И основната идея на създаването на винарско имение Драгомир беше да застанем категорично от гроздето до виното за всяка една бутилка. Тоест тогава, когато клиентите са ни доволни от виното, да сме готови да приемем комплимента положителния, обаче когато имат и някакви забележки, да можем да приемем и негативния коментар. Основно работим с български сортове грозде. Не случайно сме така популяризираме Drink Local, нали, колкото се може повече местните продукти, местното вино, местните места за почивка, местните филми също. И правим много малки лимитирани партиди и от 2 години сме в нашия нов винен дом, който вече 2 пъти е сграда на годината. Така че заповядайте във винарско имение Драгомир да се насладите, може и на един хубав филм. Ако си мислите, че задачата на журито е лесна, повярвате ми, изобщо не, защото има наистина филми, които заслужават абсолютно всеки един от тях наградата. Колко е трудно обаче тази работа и селектирането, ще ни каже тук при нас в момента е председателят на журито, кинокритикът доктор Деян Статулов. Здравей! Здрасти, много ми е приятно да... Тък му ти ме интервюраш. Много ми е приятно, приятно съм тук на ти влас. На първо издание на такъв страхотен фестивал, какъвто е Свети Влас Филмфест. Ами, сега първо, селекцията не е моя работа, разбира се. Има си селекционна комисия, която е решила кои филми да влязат в програмата. Моята работа и тази на моите колеги от журито е да преценим кои филми да бъдат наградени с най-добър екшен филм, най-добър режисьор, актьор, актриса и така нататък. Ами не лесно, защото в повече случаи това са много известни филми. Не само известни, те са и любими филми на милиони зрители. Само да ви кажа, че примерно филм като Top Gun с Том Круз или филм като Доктор Стрендж имат вече над 1 милиард бокс офис. Точно и предполагам, много трудно се оценяват такива ленти, които чупят бокс офис. Обаче ние не се влияем от бокс офисите, т.е. не се влияем от средствата. Ако някои от тези милиони, ако продуцентите по някакъв начин ни подкупят с тези милиарди, добре. Но, разбира се, в момента няма такива подкупи. Няма такива изгледи, да. Да, разбира се, оценявам и от гледна точка на това да бъдат, да има добър сюжет и действително, когато става про екшен, наистина да има унази динамика в историята, в начина за снимане, в възможностите за монтажни връзки, така че да бъде наистина усещането за екшен, напрежение, за съспенс, защото това са важните неща в един екшен. Всеки жанр си има своите специфика. Няма лош жанр, защото много зрители подценяват жанровете. Казват си, о, това е екшен, о, това е любовна комедия, о, това е глупава семейна драма и така нататък. Не, не, не. Когато един филм е направен добре в рамките на жанра, то просто е добър. Тоест, няма добър или лош жанр, има добри и лоши филми. Така е. Факта, че обаче фестивалът се състои на морето, така емоцията е доста по-различна, духът е много по-различен. Липсваше ли такова нещо на България? Да, определено липсваше. Във Варна има 2-3 такива филмови фестивали, те са малко по-късно, но те са на друга тематика, с друга публика и друг ангажимент. Докато тук на Свети Влас е... много лежерно, много приятно, много слънчево. Още повече в началото на сезона,
когато лека по лека пристигат повече и повече туристи и гости на Свети Влас, и идеята да посрещнеш тези гости с такъв един фестивал е чудесно, още повече с такъв жанкъв екшен, като, както и вчера на откриването казах, че нали, това е един много чист жанр. Неговата основна и важна цел е да забавлява зрителите. И надявам се, ние няма да, като жури, да забавляваме. Ние ще бъдем малко по-строги, но истината е, че ние журито, благодарение на гостоприемството на един група, които са основни организатори на това събитие, и тук трябва да спомена, разбира се, и Даниела Динева, която наистина като организатор е прекрасен човек и прекрасно се чувстваме в ръцете на нейното домакинство. Мисля, че ще се случи много хубав фестивал, и повече от това не знам дали може да си желаем и ние като жури, и разбира се, зрителите, които ще бъдат, на този фестивал. Важното е да се забавляваме в духа на киното и да усетим чувство за общност. Това е най-хубавото. Така е, благодаря ви и пожелавам ви да бъдете така безкомпромисни и абсолютно обективни в оценките си, които давате. Председател на журито, поставям ви тежката. На журито със сигурност ще бъда такъв строг, справедлив, но и с едно намигване към камерата, че и ще се забавляваме, разбира се. На първата вечер от фестивала на откриването ви срещнахме с Мариан Вълев. Няма как обаче да пропуснем да попитаме какво е неговото мнение от видяното вече във втория ден. Моето мнение за сега е много положително. Остават още няколко. Всъщност остават да изгледаме още 4 филма. Аз съм ги гледал като част от селекционната комисия. Най-последното нещо, което мога да направя, е да коментирам филми с бюджети от по 200 милиона долара. Но лично за мен има положителни страни, има и разочароващи филми, като нека не забравяме една мисъл на Бертолд Брехт, че изкуството не е завършен резултат, изкуството е процес, така че всички режисьори, всички автори на филми преминават през своя процес. Аз лично имам свои фаворити, но това, което наистина е хубаво, е атмосферата, средата, хората, с които успяваме да се срещнем, да обмениме опит, да си говорим, поговорим малко за кино, за... Има и нещо много хубаво, което вчера забелязахме на първия ден. На прожекцията на филма имаше всякаква възраст, имаше много млади хора, които... Това е нещо много хубаво. Дошъл си на море, същото време отиваш да гледаш филми, кино. Това е един плюс. Естествено, да. Имаше и доста по-млади хора, но беше очаквано, тъй като все пак филмът беше Jurassic Park. И е съвсем нормално да имаме толкова разнообразна възрастова разлика. Но за нас беше важно да положим началото, да поставим началото на нещо, което се надявам да оттекне, да продължи напред във времето. Изключително ми е приятно, че тук на Свети Влас Summer Fest е една красива и талантлива българска актриса Лилия Маравиля. Добре дошла! Благодаря! И аз съм много щастлива, че съм тук. Как се чувстваш на фестивала, който така е на милиметри буквално арената, в която гледате филмите от морския бряг, самата атмосфера? Ами така, първо много, много съм щастлива, че съм една от поканените да бъда част журито, и наистина много се радвам, че съм тук, защото атмосферата е страхотна, морска, на всичкото отгоре фестивална. Това винаги е празник за един артист, особено пък в нашия случай трябва да гледаме филми. Това е прекрасно. Че сме в края. Хоби по принцип, така че
съчетавам полезното с приятното. Вече се в края на втори ден видяхте някои от филмите. Имате ли фаворити? Предполагам, че си ги гледала и преди това. Ами, не, в интерес на истината не бях... не съм гледала нито един филм, така че все още не мога да кажа. Имам, разбира се, така много приятни впечатления, но не искам нищо да издавам, защото искам да видя и утре предстоят ни, имаме и тая вечер един филм, и утре имаме три филма, така че... Има още време. Да. Вече има ли така спорове между журито? Има, разбира се, да. Така, имаме... Споделяме си впечатления и това, което е най-интересно, че всеки гледа от различна гледна точка, нали? Което е нормално, чисто професионално. Аз, примерно, се занимавам повече с актьорската работа и примерно работата на оператора, на монтажиста, на режисьора го преминава през призмата на актьорската. Има предвид, а той има ли какво да играе този актьор? Има ли история, която да се разкаже? Нали? Така че много интересно, да. Особено когато имаме и кинокритик, който разбира малко повече от всички ни. И когато е председател. Да, така че очаквам финалните разговори. Мисля, че ще бъде интересно. И ние очакваме финалните разговори, както и наградените, да видим кои са. Тогава ще си говорим отново. Благодаря и приятно, изкарвано и приятно гледане, защото остават още доста ленти. Благодаря. Благодаря. Изключително ми е приятно, че се срещаме на фестивала и с Нина Отъмпармакова. Здравейте! Здравейте! И на мен ми е много приятно и съм много щастлива, че съм тук на този фестивал. Вече успяхте да видите част от филмите? Да, вече успях да видя част от филмите. И всъщност, като човек, който е замесен в процеса на правене на кино, как да кажа, виждам във всеки един филм усилията, които са положени, труда, който е вложен, идеята. И за мен е много трудно някакси в момента, нали, да откроя някой от тях, но мисля, че това ще се случи през утрешния ден. По принцип, да се гледат филми на голям екран е едно прекрасно преживяване, още повече когато има много публика. Това винаги помага филма да бъде възприет по най-добрият начин, така да се каже, с заклятнически с много хора. И смятам, че в екшен филмите битката между доброто и злото винаги е много ярка и силна. И всъщност смятам, че имаме нужда от герои, така че битките трябва да се водят. Имаме нужда от герои, имахме нужда от такъв фестивал. Все пак това е началото на Свети Бас. Много се радвам, че има такъв фестивал и съм много щастлива, че съм тук и се надявам той да се развие, да се разрасне. Даже почти съм сигурна. Благодаря и аз се надявам до година да се срещнем отново всички тук. Много би било щастливо събитие да се случи това. Ще си говорим вече утре вечер, когато видим и кои са наградените, защото така имате доста тежка задача да изгледате още филми. Предполагам, че вече имате фаворити, но... Нека да, утре говорим за тях. Нека утре говорим. За днес имаме фаворит безспорен. Утре ще видим филмите. Свети Влас, Филмфест. Професор Коста Костов, който е изключителен киноман. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, за мен е голямо удоволствие да съм тук в Свети Влас. Първо, едно много обичано от мен място. Още повече, когато мога да гледам и да се насладя на толкова много кино, защото много рядко ми остава време да гледам толкова много филми за рамките на, в рамките на 2-3 дена, 7-8 екшена. С огромно удоволствие, защото аз съм зрителя в журито. Това ми създава една по-привилегирована така роля. Без да се преснявам, че не съм професионалист, да гледам с така сърцето и да мога като зрител да дам своята оценка за филмите. Това е много хубаво, защото има и друг поглед, друга оценка. Да, като не... Мисля, че това е ценното и затова съм поканен тук. Много благодаря на председателя на журито, благодаря на Мариан Валев за доверието, на всички организатори тук, че са видяли в мое лице човек, който би могъл да каже нещо различно, не, и да даде един друг поглед. Филмите са разнообразни,
Насладих се на някои от тях, особено днес, гледайки новия филм на Гай Ричи, беше за мен така приятната изненада в цялата селекция, защото, ако трябва да бъда честен, аз не съм от най-големите любители на екшен филми, но може би това е предимство, защото гледам така с по-голям интерес, защото 9 екшена, между 7 и 9 за 3 дни е твърде много за човек, който не гледа екшени, но така или иначе очудващо, че не се изморих, че се насладих на това, на това добро кино. Днес гледах един великолепен Джейсън Стейтън, вчера гледах Бътлър, чудесни женски роли, хубава музика, добър монтаж, страхотни оператори. Въобще този фестивал има бъдеще и аз се надявам, надявам се с оценките си да бъда и бъдеш гост на фестивала. Със сигурност ще бъде така. Имате вече свой фаворит, предполагам. Ще го запазим ли в тайна? Ще все пак има още 4 филма, които трябва да се изгледат. Да, ще си дам окончателна оценка утре, но това, което мога да кажа, без да съм, без да издавам така окончателна селекция, днес действително филма на Гай Ричи «Разгневен мъж» или «Разгневени мъже», не знам точно как да го преведа, защото ние го гледахме в оригинал, ми направи наистина впечатление. При това аз не съм голям фен на Гай Ричи. И въпреки това филма ми хареса. Така че надявам се зрителите да успеят да го видят и да направят тая преценка. Елегантно създаден филм, много добре разказана история, великолепен Джейсън Стейтън, хубави екшен сцени, без натискане на педала, без прекаленности, без твърде преиграване от страна на актьорите, както и от страна на камерата. Хубав филм. Хареса. Очакваме и другите филми да ви харесат и утре крайния резултат. Ами надявам се Топ Гън да ми хареса до вечера. Да. Отиваме да гледаме Топ Гън, след което утре ще видим и кои са наградените филми. Изключително ми е приятно да кажа здравей на една от най-обичаните и добри български сценаристи, Ваня Николова. Здравей. Как се чувствате тук вече на Свети Влас Филмфест? За първа година се организира. Ами, това е изключително добро начинание. Първо, защото след 2 години на коронавируси, за първи път се намираме на място, на което има плаж, има море, има звезди, има кино под звездите, така че всъщност това е една прекрасна инициатива, която се надявам да продължи и следващите години. Емоцията е друга, както каза, море, вълни. По друг начин се гледат филмите. Да, наистина се гледат по друг начин. И е хубаво, защото има възможност някак си това да стане интересно и за туристите, които са тук, защото обикновено повечето хора идват просто за да почиват. Тук идеята е някак си да се четаят и едното, да се четаят приятното с приятното, да го кажем така. Така е, филмите, които трябва да оценявате, някои от тях са най-хитови таленти в момента. Трудно ли се дава оценка на такъв вид филм? Да, дава се много трудно. Първо, защото ние сме наясно с мащабите, наясно се с бюджетите. И наистина е много интересно да ги гледаш вече не като зрител, а все пак да си малко по-концентриран в определени неща, които после трябва да оценяваш. Така че за нас като жюри е много интересно, забавно. Аз лично доста от нещата не ги бях гледала и в момента всъщност наваксвам. Така че, да, плюс това екшън жанра, нали, като такъв, той е класически и е любопитно, защото българското кино няма кой знае какви постижения в този жанр. Така че на мен лично ми е доста интересно и любопитно да съм жюри в този фестивал. От гледна точка на сценарий, вече имаш така любим филм, който най-силно ти направи впечатление сценария. Има още да гледате? Имаме да гледаме още неща и аз за това в момента няма да кажа нищо, но всъщност ние знаем, че едно нещо преди да се заснеме трябва да се напише. Преди да се изиграе, трябва да се напише, така че историята е много важна. И трябва да кажем, че филмите, които участват тази година, те си спазват абсолютно всички правила, нали, на жанра. Те затова не случайно имат и такива бокс офиси, ако трябва да бъдем честни. Така че ние се отнасяме много отговорно и с респект към работата на екипите, които са правили тези чудовища, някои от тях наистина филмови. И наистина е любопитно и се надявам и до година селекцията да продължи в същия дух.
за да може да някак си наистина да се случват някакви събития и при нас. Така е. Винаги съм смятала, че сценария, историята е най-важното за един филм, защото колкото и добър да бъде един актьор, ако няма история, която да разкаже. Да изиграе, да. Кога, наистина нямаш какво да изиграеш, така че историята си е в... Не защото съм пристрастна, защото е така. Имаше на времето Дейвид Мамет, който е и сценарист и режисьор. Той разказваше много интересно. Той казва, аз сядам, написвам сценария. После си се обличам дрехите на сценарист, обличам режисьорските дрехи и си казвам, е сега какво да го правя този буклук? Нали? Но истината е, че няма как да отлепиш без да имаш добра история. Благодаря много. Очакваме утре финалните оценки, наградите и след това ще си поговорим и за личните фаворити, които сте имали. Благодаря. Здравейте, аз съм Елизабет Методиева, вие гледате Code Fashion TV и тази вечер ще ви разходя по червения килим на финала. Гала церемонията на Свети Власт Филм Фест. Обещавам ви, че ще бъде много интересно, още повече тук вече и холивудската звезда, режисьорът Мартин Кембъл. Мартин Кембъл, за нас е чест и удоволствие да бъде в България, да бъде в Свети Власт, дебютното издание на фестивала. Добре дошъл! Well, it's great to be. It's great to be here at this film festival. They're playing my movie at the moment, I'm thoroughly enjoying it. Последната вечер посветена на Казино Роял, емблематичен ваш филм. Накратко спомените, които имате от тази лента. Yes, exhaustion was the memory. I was after shooting 120 days on this film, I got kind of tired by the end of it. But Bond films, we always go all over the world. We shoot. In this case, we were based in Czechoslovakia, in Prague. We went to the Bahamas. We went to Miami. We were in London. We in most Bond films, you travel to four or five different countries to shoot. It was a tough shoot, but it turned out fine. Тази вечер беше даден и чек на млад талант за 50 000 евро. Имате съвместна работа с New Boyana Films. Разкажете ни малко повече за това. The film Forge, I'm actually doing a workshop, and actually Alex, the guy that won the award, I'm actually working with at the moment, and it's like about 2 weeks, which is simply about it's a director's course, and Alex is part of that director's course. And they're a talented bunch, they're really
A lot of them are local and so forth. And I think they're probably going to make very good directors. And Alex is one of those, one of the students I'm working with. So congratulations to him. Когато вече видяхме финалните надписи на Свети Влас Филмфест, няма как да не поканя тук при нас момичето, дамата, която направи всичко това възможно. Даниела Неделчева, Диневи груп, поздравления за това, което направи, когато вече фестивалът бе закрит. Кажи ми каква е емоцията, която те държи от всичко, което се случи през тези три дни. Благодаря ти за прекрасните думи, Елизабет. Спокойна съм, удовлетворена съм от това, че успяхме всички заедно да поставим началото на Свети Влас Филмфест и се надявам да го превърнем в традиция и с годините да придобие международно значение. Сигурни сме, че ще бъде така. Много трудно се организира подобно мащабно събитие. Колко време ти отне цялата организация? Може би месеци от началото на календарната година. През тези три дни така има възможността да чувам от теб, ти вече дори така в главата ти е плана за до година. Ще издадеш ли нещо, което ще се добави или пък нека бъде изненада? По-скоро ни предстои много работа и с журито, и с Мариан Валев, който е председател на селекционната комисия, за да изчистим концепцията си за следващата година, но вече имаме такава. Разбира се, няма да издавам каква е тя. Изключително ми е приятно, че мога да кажа добре дошъл на Свети Влас Филмфест на Яриф Лернер, изпълнителен директор на New Boyana Films. Welcome. Thank you so much. I feel really honored to be here. It's been a great festival so far and we're excited to show Martin Campbell's film. Това е първото издание на фестивала. Какви са вашите впечатления? Трябва ли да има в България такъв фестивал, толкова хубав, близо до морския бряг, друга атмосферата? Absolutely. So obviously the resort's fantastic. It's one of a kind in the world, I think. They've done a fantastic job building it. And an action film festival will succeed anywhere in the world. I think if there's consistency and time again, this festival will grow and become one of the bigger ones in the world, just because of the place itself is really nice. Тази вечер направихте щастлив и едно младо момче, един млад талант с връчването на наградата от 50 000 евро. Труден ли беше избора? Well, I didn't choose myself. Our development department did it. But the award is, you know, from my uncle Danny Lerner. He was very keen on developing the industry here, and this is for an up-and-coming screenwriter. They had to submit a script of up to 5 pages in one location, and make it exciting and interesting. So there were 20 submissions, and Alex Monolidis won it for Daughters of Ares. And we're excited to make the thing happen because that award is intended to actually take it off the page and into the screen. So also just wanted to mention that we're really lucky to have Martin Campbell, one of the best directors in the world, teach our first intro to film course at Filmforge. So we're very grateful to Martin to accepting to do that. Thank you very much. Наградата за главна мъжка роля. Наградата се присъжда на Даниел Крейг в Смъртта може да почака. Как
където има хубави филми, екшън и невероятни актьори, няма как да няма и красота. А сега при мен красотата е в пъти, в пъти, в пъти. По-голяма Алекс Богданска, добре дошла на Свети Влас. Така ли стана сега? Аз се разрагаме. Добре, благодаря ти за милите думи, Бети. Супер е тук, много е хубаво времето. Сега да позахладня малко. Чувствам се много добре в твоята компания. Това събитие е страхотно. Искам да ме канят на все повече такива събития просто, за да мога си показвам хубавите туалети. Алекс ще се получи стойностни награди. Все по-често те виждаме към киното, към изкуството. Да не ни готвиш някоя изненада? Дай Боже да ме покани Мариан Вълев, къде отиде да участвам в някакъв филм. Що пък не, това ще бъде едно предизвикателство за мен и наистина ще го приема много при сърце, ако се случи. Искам да чуя една твоя гледна точка, защото тя ще бъде различна, тъй като не си от професионалните екипи, от кинокритици, режисьори, монтажисти, но пък като си изразих и вътре, ти си кралица на социалните мрежи. Точно. Такъв фестивал, който се случи тази година за първи път в Свети Влас, колко е нужен на младото и не само на младото поколение, колко е нужен на българина в момента? Чакайте малко, това си е според мен нещо, което има страшно много потенциал. Ето вижте какво правят Амфар, в Кан, всички тези фестивали, те винаги са обвързани с някаква кауза, в случая тук е култура, при Амфар е благотворителност, така че това нещо има много потенциал, има голяма нужда да се запълни тази ниша тук в България, така че аз силно се надявам и си пожелавам това нещо да стане една традиция. И сега, между другото, знаеш какво се сетих, Бети, че в Кан, когато ходят известните личности на червения килим, те имат специални пози, в които позират. Тоест, ти имаш специална поза от моделска гледна точка, го знам, да, как да застанеш, така че от всички ъгли, защото там те снимат много фотографите, ти знаеш, то постоянно ти заобиклен, как от всички ъгли да изглеждаш перфектен, защото ти нямаш контрол после какво излиза. Само Ким Кардашиан, тя подкупва всички медии, за да излизат само кадрите от одобрените, ама ние не сме Ким Кардашиан, затова трябва да се научим да позираме така, че да изглеждаме от всички ъгли перфектно, да. Виж сега, с помощта на киното това нещо е, нали... Аз вече съм си в поза. Може да се оправи, но сега като е снимка за мръзна момент, никой не иска да има така. Да, просто да. Отклонение лирическо да научите нещо от мен и от този свят. Алекс, благодарим ти, че беше час. Благодаря и аз. И до нови срещи. До нови срещи. Фестивалът вече официално закрит. Тук при мен е Лилия Маравиля, която ми обеща един ден по-рано, че сега ще ми разкаже вече имала ли е своите предпочитания, кои са били фаворитите ѝ и разбира се, те ли спечелиха? Ами, общо заето, да, мога да кажа, че не беше толкова лесно, защото когато имаш такива филми на световно ниво, разбира се, представете си как всичко е направено на ниво, разбира се. Това, което мен повече ме вълнуваше, беше да изберем актьорските награди, защото все пак това е моята категория. И връчи главно женска роля. Да, и нашия избор беше за Елизабет Олсън, една много интересна актриса, който е гледал... Доктор Стрейндж, няма начин да не я хареса, защото ролята е интересна, тя е чудесна актриса. Разбира се, всички актриси бяха прекрасни. Аз много харесах и Пенелопе Круз, но тя просто не беше в главната женска роля. Имам преди начина, по който играеш. Така да е, мисля, че това е най-добрия избор в тази селекция. И твоето пожелание за до година фестивала? Ами, нека да бъде още по-бляскаво, да има още повече хора, да е на добър час и да се надявам след няколко години да е един така престижен фестивал с много международни гости. Дай Боже! Димитър Гочев, който вчера ми обеща, че днес ще разкрие колко труден и в коя категория е бил най-труден избор на журито. Това е голяма изненада за мен. Аз казах, между другото, аз мисля, че най-труден беше според мене това, което имаше за женската роля, защото там имаше доста колебания, Пенелопе Круз, всички тези неща, много звезди, но накрая се солидаризирахме, че тая роля беше достатъчно сложна
И така, и това беше. Моята, аз казах и сега тук, моята работа за оператор, аз ги убедих много. Не беше трудно. И ми сега филм, който има 6 Оскари, операторски Оскари и 160 номинации, аз беше срамно. Да, не беше трудно, да. Пожеланието ви към Свети Влас, Филмфест? Ами, значи това, което... Аз съм много изненадан, защото аз съм бил на доста фестивали. Всички София Филмфест, по-рано, преди пандемията, много ходих на Кан, на Американ Филм Маркет и така. И атмосферата тук всъщност е една доста, как да кажа, фешън. И това е много радва, защото Кан е също фешън. Нали? Това е част от самия фестивал. И много благодаря. Наистина хората има голям шанс това да се превърне в нещо много хубаво. Просто наистина трябва да се разраства. Да се разраства и много ще се радвам да има някой български филм с много достоинства. Сега трудно е да сравняваме Джеймс Бонд с български филм, но то ще има там някакви такива лобирани такива за българското кино. Но ще се радвам наистина, защото реално ние когато почнахме първия си голям филм «Мисия Лондон», всъщност това беше... едно невероятно нещо за нас. Тогава бяхме аз и господин Митовски. И всъщност «Мисия Лондон» събра според мен зрители колкото «Аватар». И ние близо, айде. Нали? И ние не повярвахме на това нещо. И това доказа, че ако ти имаш някакъв продукт, който на мен ми харесваше и хората го харесаха, т.е. ти си вече в друга категория. О, извинявай много. Благодарим ви за това, че бяхте част от фестивала и до година отново да си дадем среща в Свети Влас. Много ще се радвам и ще подготвя един български акшън.